Стоп! Кои са зелени? Кои са зелени? Керанов и Малета. Или той е първия пред нас? Е този илюминат. Те са зелени. Те са зелени. Зелени! Те са зелени. Те са зелени. Има точно три очи. Те са Три очи! по пътя. Те са зелени. Могат да дори слъжат за без те са зелени. Скемба чорбат, нали? Земното жарал, една вечер си лежал, докато ревал на турски сериал. Видял случайно на един друг ТВ канал, в под прикритие открито да извозва труп в чувал. И двете му очи са взели, а третото в горли. Ядосал се на тия продуцентски беге курви и пратил сигнал в далечната омега. Оръжие, братя, че тука мамата си жега. Тираното съобщение заминало в космоса, докато жарал си мислил. Тия много прости са с мозък, не на кокошки, на техните яйца. Си щекат като лаврички по росната трева. 3 часа по-късно напъствани от компаса, зелените взривили и се приземили върху наса. Ама им дал на късо нещо, едната маса зафазила и плана се объркал на летящата ескадрила. Къркали започнали да кръжат около земята синя и казали в си мислики, че е безлюдна пустиня. На летището ги посрещнала с хляб и сол делегация, партийни комсомолци преминали през ферментация. Добре дошли извънземни, носен ви бутил бренди. Мисля, че трябва да ни плащат повечко вредни. Казал едно зелено след кратката бластерна битка. Обаче е доста... Стоп! Значи, като разбрах от това, от Керанов и манията и извънземно, те са зелени, да, имат и очи, да, защото са илюминати, разбира се. Но най-важното е, колко минути правя клипа, вече 2, добре, най-важното е за сега, че разбрах, че той са ядоса от това извънземното на беги курви. Това разбрах за сега. Пусната е землянска битка и чули най-случайно недалече някаква престрелка, където се осъществявала наркотрафиканска сделка. Телепортирали се веднага на мястото на това. Значи там са участвали наркомани. Събития и станали свидетели на снимането на подприкритие. Опукали се пуканки с мозъчни вълни. Бутилката бренди отворили, разсипали в чаши 63. За фон си пуснали Иги Андровски, изучавайки от него земни маниери и обноски. О, то не може да се отнася, тъй с теб си пи ми Джак Даниел с 3 бучки лед. Се чувал Керанов и манията за първи път ги чувам. райски глас на Иги през YouTube. Ама това момче ми се струва, че Хейтър. ходещ труп в този момент на снимачната площадка. Пристигнал индивид заболен, ей тъй за забратка. Окован целия в експлозив драматично, но преди да експлодира бе отвлечен симпатично. Те са зелени. Кой е зелен? Има точно 3 очи. Те са зелени. Не вървят по пътя. Те са зелени. Извънземни са зелени, да. Кой е още по-зелен? Разбира се, триъгълникът на илюминатите. Той също е зелен. Значи, извънземните са илюминати. Да, знам го в едно видео на един конспирация, или беше не помня, че той казва, че са, или тя, кой да е, казва, че те са илюминати. Ама те не бяха зелени. Дори слъжат за без те са зелени, което обичат най-много чорбашки. Чорбашки скембеги, който съм ял и не обичам. Те са зелени. Не вървят по пътя. Те са зелени. Могат да дори слъжат за без те са зелени, което обичат най-много чорбашки. Мозъка ми даде засечка. Здравейте, включвам се директно от малката мечка. В момента съм затворник без надежда, без изход. Отвлечен съм от марсианци с неизвестен происход. Подложен съм на разни експерименти. Закачили са за члена ми неясни сегменти. Изтезават слуха ми с музика хиперактивна. Пускат ми полигенова графа, бобо и дивна. Подозирам, че целят да претъпят сетивата ми с тия звуци. И успяват вече, не чувствам краката си. Излъчват постоянно нови български сериали. Измъчват ме и пръстат моите пищали. Не знам колко дълго ще мога да издържа. Инжектират ми анаболис, инжекции в газа. Мускулите ми нараснаха значително, но даже като мигна и усещам, нямам сила да го вдигна. Разбрах името на един от моите похитители. Казва се Моисея, пък на брат му Ангел викали. Изглежда ми познат прилича. Чакай.
Моисей и Ангел. Ангел и Моисей. Значи Ангел и Моисей са похитители. Така ли? Не разбрах. Кой да... Херанов или Маната, кой да пей? Не разбрах ли двамата? Духа ти. Мина турбастор и май съм го гледал в някакъв си X-фактор. И планчираха ми някакъв чип, който влияе на мозъка ми и ставам тъп и свит. Под въздействието му започвам да сънувам педали и за малко да ми хареса Педали. Той е педал. сериала Къде е Маги. Май ще раждам, защото имам разкритие на видео. Значи доста сте ебали мъжете. Видях его под прикритие и каза, че ще ме смаже и в този момент ритна и стомаха ми заприлича на зона безмитна. Намирам се под непрестанен стрес като в маршрутка. Гледа ми се кофър, пистолет и една смърдяща путка. В този космически кораб няма Смърдяшка путка е твоята. Не даже разбрах. ли парно. Аз съм вързан към рентгенов апарат и той отчита вярно. Ясно забелязвам как от черния ми дроб излизат втори и трети пениси. Не. Чухме достатъчно. Чухте достатъчно. Много добре чухте. Нищо не сте чули? Рано си бях тук. Добре, че го гледахте. Не сте чули никакви глупости. Ако сте чули, сте да ми казвам. Ай, чао на всички. БГ. Айде.